Живот без стрес. Сега е моментът да поговорим дали се радваме на живота си или не. Вашите мисли определят начина, по който се чувствате в собственото си тяло точно в този момент, но също така те създават вашите утрешни преживявания. Ако се притеснявате за най-малкото нещо и правите от мухата слон, никога няма да намерите вътрешен покой. В днешно време се говори много за стреса. Напоследък изглежда така, сякаш всеки е стресиран от нещо. Нека ви кажа, че думата «стрес» всъщност е заместник на друга дума. Ние я използваме, за да избегнем основния проблем и за това повтаряме безкрай «толкова съм стресиран», «това е толкова стресиращо» или «всичко е стрес, стрес, стрес». Мисля, че думичката «стрес» прикрива страха от непрекъснатите промени в живота ни. То е извинение за това, че не поемаме отговорност за себе си и чувствата си. Приписвайки всичко на стреса, ние се опитваме да стоварим вината върху някой друг или нещо друго, каквото и да е то, и ако успеем, ще можем да приемем ролята на невинната жертва. Но ролята на жертва не ни носи приятни емоции, нито променя ситуацията. Често изпадаме в състояние на стрес, защото объркваме приоритетите си. Признайте, че за повечето хора парите са най-важното в живота. А това просто не е истина. Има нещо много по-ценно и важно, без което не можем да живеем. Какво е това нещо? То е нашият дъх. Дъхът ни е най-ценната субстанция в нашия живот. Лошото е, че приемаме за даденост факта, че когато издишаме, ще можем без проблеми да поемем отново въздух. Ако не го поемем, няма да просъществуваме повече от 3 минути. Но силата, която ни е създала, се е погрижила да ни осигури достатъчно въздух, за да живеем до края, който сами сме си определили. Ако вярваме в това, защо да не повярваме, че тя се е погрижила и за всичко останало, което ни е необходимо, за да живеем спокойно? Ако вярвате, че животът знае как да се погрижи за всичките ви проблеми, няма никога да изпадате в стресова ситуация. Стига сте си губили времето с негативни мисли и емоции, защото това ви създава още повече неприятности, а вашата цел е да се отървете от стреса. Тогава си дайте сметка колко пъти на ден се ядосвате или се разстройвате. Може би именно тези емоции ви безпокоят, отлагат физическата проява на позитивните утвърждения и спират потока на доброто и радостта към вас. Следващия път, когато се почувствате стресирани, се запитайте какво всъщност ви плаши, защото стресът е просто страх. Толкова е просто. Не бива да се страхувате от живота или от собствените си емоции. Открийте коя мисъл или действие ви кара да се страхувате. Вашата вътрешна цел е радост, хармония и покой. Хармонията предполага вътрешен мир. Затова няма как да сте в стрес и едновременно с това да сте в хармония със себе си. Само когато сте спокойни, правите нещата едно по едно в определена последователност. И не оставяте недовършени дела. Когато почувствате, че сте в стрес, направете нещо, за да се освободите от страха. Дишайте дълбоко, излезте на кратка разходка, повтаряйте си: аз единствен притежавам сила да променям моя свят. Имам спокоен, красив, радостен и пълноценен живот. Искате да се чувствате сигурен? Тогава не отдавайте толкова много енергия на думичка като стрес. Не я използвайте като извинение за създаденото от вас физическо напрежение в собственото ви тяло. Никой, нито човек, нито място, нито предмет няма власт над вас. Вие сте единственият господар на мислите си, а те са тези, които създават вашия живот. Така че упражнявайте се да мислите положително. Само така ще създадете живот, изпълнен с радост и даряващ радост. А радостта неизменно ви носи още радост. Позитивни утвърждения за живот без стрес. Отхвърлям от съзнанието си страха и съмненията и животът ми става лесен.
Създавам за себе си свят без стрес. Отпускам всички мускули на врата си и свалям всяко напрежение от раменете си. Бавно вдишвам и издишвам и с всеки дъх се чувствам все по-спокоен. Аз съм способен човек и мога да се справя с всичко, което ми поднесе животът. Аз съм концентриран и съсредоточен. С всеки ден се чувствам по-защитен и уверен. Защитен съм, когато изразявам чувствата си. Мога да остана спокоен във всяка ситуация. В чудесни взаимоотношения съм с моите приятели, роднини и колеги. Те ме ценят. Финансово стабилен съм. Винаги си плащам сметките на време. Сигурен съм, че мога да се справя с всички възникнали през деня проблеми. Освобождавам се от детинските си страхове. Аз съм уверена и силна личност. В процес съм на позитивни промени във всички области на живота си. Затварям очи, мисля позитивно, вдишвам и издишвам спокойствие и радост.